Добър вечер с не знаех как се прави. Малко преиграх. Да. Ще ви покажа нещо много яко. Това е мухоядно растение от Hallmax. Си го взех, защото го видях и викам много яко. Капне малко халва. Бас яко. Мухоядно, да се чудих къде да го сложа. И гледай какво направих. Това са чамови дъски. Отдолу са цакнати с пирони, не всъщност отгоре. Да, ето. 2 перона. Отзаде. Сега не утре ще ви покажа. Утре ще ти покажа. Ще ти покажа утре. Лепило, монтажно лепило, като силикон с пистолет се стискало. Аз не знаех. Отидох от склада и викам, брат, искам нещо, някакви дюбели, да се захващам мънички елементи на стени било. На шкафа. Шкафа да закача на стената. Някакви такива неща. Той вика, пич. Има лепило. Викам, ело. Ето, Штраки ми го даде. Пробвай ви. И сега на тази дъска. Мога да се кача, мога да се направя стълба до 4-ти етаж на блок. Ето такива дъскичици, много здраво стана, между другото. Ето, аз съм силен човек. Не мога го чупим. Съмняваш ли се? Исках да ви покажа. Бетон.